В момента, когато се изготвяха 72-та часа, не знаехме, че той в последствие ще дойде. Не знаехме. Комисия. В момента, когато беше изготвено постановлението за 72 часа. Това не ви разколеба, че този човек отива първи път, връщат го и после отива пак. Тоест, очевидно... След като е взето постановление за 72 часа, ние сме длъжни да осигурим обвиняемия пред съда, който и направихме. Осигурихме обвиняемия пред съда и беше взета мярка за неотклонение, задържане под стража. Какви са ви доказателствата, че част от този заем са използвани за покриване на задължението? Не мога да говоря. След като казахте вътре, че част от тази сума е използвана за покриване на задължението от ТЕЦ Варна, какви са доказателствата за това? В момента за доказателства няма да говоря. А защо споменахте само ТЕЦ Варна? Например, що не споменахте яхтите и другите неща, само ТЕЦ Варна? Така преценихме. Той има веднага право да разкаже всичко. И отказвам пред... В разпитът на обвиняем. Да, само че преди да се стига до обвиненията, вие сте работили... Такава е процедурата, привличане, разпит на обвиняем. Веднага се дава възможност на обвиняем да говори. Разбираме, а от 2 декември 22, когато този случай става интересен и ви на прокуратурата и става дума за този заем за ББР, той никога не е разпитван като свидетел дори. Аз не мога да... Ама това говоря за хора преди нас, които са работили. Ами ние не сме... Тя е наблюдаваща, съм дежурен прокурор, така че аз съм дежурен само за мярката днес. А преди да му се повдигне обвинението, търсихте ли го като свидетел да го разпитате? Не е било намерен на адресите, не е било нужно да се търси като свидетел. Ще напиша жалба, която ще депозираме в апелативния съд. Това, което мога да кажа е следното. Нито от прокуратурата, нито от мотивите на съда, който той изложи пред вас, вие чухте и една дума за това господин Гайтански някога, по някакъв начин, да е подбуждал, т.е. да е мотивирал когото и да е било да извърши нещо нередно. Това е първото нещо. Второто нещо, съда в случая цитира една практика за колективните органи, но в нашия случай, освен управителен съвет, това е минало и през надзорен съвет. И двата органа са единодушни, че няма нарушение. Няма как една случка станала 2019 година, по която уважавания от мене сегашен служебен министър Росен Карадимов каза, че са предали всички документи на компетентните държавни органи, няма как господин Гайтански да въздейства на какъвто и да е документ, касаещ това обвинение. На всичкото отгоре делото е от 22-а. Там са водени следствени действия от следовател. Разпитани са много свидетели. Толкова 2 години и кусур след това, той да въздейства на свидетели, за да променят показания, при положение, че това дело е минало градска прокуратура, апелативна, и когато става въпрос за постановлението на Върховна касационна прокуратура, там изрично се казва, че няма данни евентуално за 282. Така че как да въздейства господин Гайтански след толкова години на разпитаните вече свидетели? Казахте, че за първ път са ви връщали с клиент. Каква е била целта според вас на това мероприятие? Значи врачката ще ви каже, аз трябва да гадея. Но мога да изброя няколко варианта. Първи вариант е, че не е имало готовност. И аз лично залагам на тази теза. И ще обоснова и с това нещо, че обвинението на другия обвиняем, а тук обърнете внимание, обвиненията са еднакви. Да, само, че Иван Георгиев е с 50 000 гаранция, господин Гайтански е с задържане под стража. При еднакви обвинения. Но, пак казвам, обвинението на Иван Георгиев е предявено в 16.48 съгласно протокола. Тоест, това са часове след като нас навърнах. Което ме навежда на мисълта, пак казвам, гадай, факт е, постановленията на прокурора носят дата 15-ти. Няма час. Не мога да кажа. От друга страна, те ги обявиха много преди това, каква е ролята, нали, кой в какво съучаствие участва в това престъпление. Което означаваше, че трябваше да бъдат готови. А те не бяха. От друга страна, когато отидохме с господин Гайтански, ние бяхме абсолютно екзактни. Тоест, ние не отидохме примерно на 16 в 8 часа сутринта, за да видим готови ли са. Ние отидохме в 3 точно колкото ни бяха казали, а не по-рано. Свидетелите говорят за това, че са били управители на фиктивни фирми, които са получавали
парите от кредита. Как си обяснявате тези показания? Значи аз не мога да си обясня показания на свидетели, но мога да обясня, че обвинението на господин Гайтански е това, че той е подбудил Стоян Мавродиев да извърши определени действия. Пак казвам, няма нито, вие и не чухте, няма нито една дума, дори вие не чухте да има дори свидетел, който да казва, аз чух, видях, прочетох, да има такова нещо. Това е обвинението срещу господин Гайтански. И на следващо място, пак казвам, подписа по този договор, освен на Стоян Мавродиев, е на още едно лице. На всичкото отгоре, пак казвам, управител, всички са били там. Аз ви цитирах свидетел, който казва самата хронология на разговори по отпускане на този кредит, при който господин Гайтански не присъства в сградата на банката. Там присъстват други хора и те изброяват кои са от страна на банката. Добре, защо прокуратурата иска той да е в ареста според вас? Какво е вашето обяснение? Ами, вижте, по този начин прокуратурата от една страна казва на вас обществеността и на всички хора, ето ние се борим с престъпността. От друга страна, те са решили, видяхте в рамките на един ден, че от 282 трябва да стане 203, т.е. да стане по-тежкото престъпление. А не на последно място, господин Гайтански е известен в обществото и може би точно тази известност води до тази разлика в мерките за неотклонение. Искане за задържане, нали, удовлетворено от съда, все пак, и парична гаранция за другия обвиняем. Споменаването само на една част от кредита, къде е отишло, как вие го коментирате? Ами вижте, значи по принцип, ако трябва да сме откровени, този кредит по принцип покрива 90%. Останете 10% собствен капитал на тая фирма, това също беше пропуснато. Оттам политическият елемент, който се търси в цялата тази история, аз мисля, че политиците го коментираха. Аз предпочитам да говоря за правото и предпочитам да говоря с факти. Както видяхте, съда в нито един момент не каза адвоката сбърка или каза нещо некоректно или нещо невярно. Всяко нещо, което казах, се базира именно на това, че ми беше дадена възможност да се запозная с материалите по делото. Но виждате ли политически елемент? Нека да го коментират политиците, да, това. Видяхте ли факти, че голяма част от тази сума или една част от тази сума е използвана за покриване на задълженията на ТЕЦ Варна? Значи вътре има един договор, който в интерес на истината, ако няма този договор, няма подпис на господин Гайтански. Хайде така да го кажа. Там има подписи на други хора, чието имена вие не чухте днеска в съдебната зала, нито от страна на съда, нито от страна на представителите на държавното обвинение, но няма подпис на господин Гайтански. Нито мисля, че няма и подписи на хора, които вие, журналистите, сте свързвали примерно с господин Гайтански. Тоест, споменава се... Има този договор, факт е. Има такъв договор, факт е. Да, намира се, даже, нали, не искате да отварям записките, за да кажа точно в кой том. Има такъв договор, но няма... няма... Хората, които са обвиняени. Добре. Категорично. От кои хора има подписи? Стар човек не помня вече. Извинявайте. Още един път казвам, не мога да кажа в момента имена, по проста причина, че вижте, и аз и съда разполагахме с часове, за да обработим тази информация. Ние правим една селекция в съобразно нашите виждания. И не мога да отговоря включително с имена, нали, за тези неща. Още повече, ние нямаме обвинение конкретно за този договор. Но защо беше споменато специално? Това е въпроса. Ами, нека да отидем на апелативен съд. Аз поисках копия от протокола от съдебното заседание. Нека да отидем на апелативен съд. Може би там ще разгърнем още по-добре представите. Само да потвърдите, господин Гайтански председател каза, че не познава господин Мавродиев, ако правилно чухте. Да, правилно чухте, да. Правилно чухте. Свидетелят беше казал, че са много близки взаимодействия. Няма такова нещо. Не, ако имаше, нали си давате сметка, че ако има такъв свидетел, прокуратурата щеше да започне с него. Още повече, че прокуратурата знаеше, нали, тя беше известена за това, че ние атакуваме тези 72 часа. И ние го направихме не за нещо друго. Ние го направихме за това, защото аз лично, правяки анализ на доказателствата по делото, очаквах прокуратурата да не внесе това искане. Очаквах прокуратурата да определи парична гаранция. Очаквах тази парична гаранция да бъде в по-голям размер, отколкото на колегата Георгиев, на който е определена. И от тази гледна точка
затова пуснах тази жалба. Да, в интересно. Само че прокуратурата обясни, че понеже очаквал господин Гайтански да го няма, затова е поискал. Ама как, вижте как да го няма, като на 15-ти, значи ние на 15-ти датата на това постановление чакаме. Те можеха поне да изчакат 16-ти и да видят дали господин Гайтански ще отиде. И ако вече на 16-ти го няма, то тогава те имат всичко черно да бяло, за да кажат, ето този човек разбра и се скри. А ние на 16-ти отиваме точно в 3 часа и разследващия полицай не чака долу на вратата.